Здравейте на всички, които ме гледате, аз съм Мистер Екър Семи, а това е Serious Sam 2, Road to Ursel, част 4. Сега тук сме на нивото Road to Ursel. Умри. Не напаляйте селените, бей, тапаци. Тапаци грозни. Можете да видите другите клипове и наричате себе си войници. Баба ми е по-добра от вас. Вижте ги само какви са слабаци и как се правят. Умри кораб. Точно така. Сега тук би трябвало да дойде един хеликоптер. Точно така. Ау, ау. Ще видиш ти. Не ми се крие за дърветата. Знаеш, че не можеш да се скриеш там. Сега ще дойдат два. Да. Познал съм. Хайде, умри. Точно така. Ето така го прави шефа. Но сега това е още по-гадна част. И съм на нормал. За тези новаците, които играят, им препоръчвам да не почват на нормал. За новаците казвам. За тези, които са свикнали, могат да играят, да се пускат на който си искат режим, обаче препоръчвам на новаците да я почнат на турист, защото аз като бях новак и като я почнах на изи, ми беше по-трудно от очакваното. Но съм я свикнал и я играя на нормал. Но съм много и може машината ми да се счупи. Да. Както знах. Толкова съм много. И ме нападат от всички страни. Хайде, умри. Ти също да умираш. Онзи танк, който обикаля там, също трябва да мре. Не, там има още един. Точно така. Пълзете се, купчета. Сега да взема тези папагалени бомби. Защото ще ми потрябва. Хайде, по-бързо пускай. Точно така. That's just what I need. Ето това е, от което се нуждая. Сега ще ми трябва това, ето по спешност. О, да. Виждате, че тук за всеки враг тук трябва си има определено оръжие. Ау. Всеки враг си има определено оръжие. Но аз не че съм толкова добър дес, ама казвам. Знам, че това е един от съветите на играта. Точно така, раничката. Сега тук бих искал да взема папагалите. Защото те са едни от най-хубавите бомби. Още една папагалена бомба. И тя ще отиде към танка. Тъпи клонинги, да ви се не види. Не клонинги, ами командири.
Тези командири ми лазят по нервите от доста отдавна. Абе, кой ще ти се занимава? Виждате ли, бе? Онази тайна там няма да ходя, ето там има една тайна. Като се приближите до нас балеринка, ще се опита да ви убие. Но сега няма ходя там, защото само се хъби време. Бам! Капуш. Това ниво е едно от най-любимите ми. Но най-любимото ми ниво е последното, защото там има най-много такива. Там отзад е пълно с хора с ракетомети. И вече не ме интересува, защото ги очистих. Тук в този фронт всички ще ги очистят. О, тук има супер яка броня. Благодаря. Ева тук. Ах ти, ела ми. Ела ми. Тук винаги топката ви се чупи, така че не бъдете много тъжни. Ако си мислите, че това е просто прецакване, да, прецакване е, но така си е писано да се случи. Сега тук е за специалното време за пистолетите, защото тук е пълно с бомбермани. С камикадзетата. Спомняте, ако сте играли Serious Sam 1 и Serious Sam 2, знаете какво е камикадзе. Камикадзетата са тези. С бомбите на главите. Тук има една броня. Сега да я взема. Оли. Умри. Умри. Тази игра изисква доста движение, предупреждавам ви. Нарани ме, а пък. Пропусна ме. Никога няма да ме хванете жив. Тапанар, как се засили? Още около мен има ли? Не, добре. Тогава да пристъпим нататък. Хубавата броня, хубавия живот. А сега виждате онзи там, който идва. Ще ми даде машината. Единственото лошо е, че ще си отиде. Сами ще видите. Сега виждате ли? Олеле! Също съм на... Също съм на 500, вече на 460. И постепенно намалява. Олеле! Виждате колко са много. И можете да видите, че има шанс да ви пречукат още в началото, защото това е само началото на ада. Другата част по-ще ви издразни.
Вижте как току-що почти ги размазах. Размазах ги. Но сега е по-добре да се мръдна от тук. Оу, не са свършили. Добре, вече идват паяците. Вижте, тези паяци са отвратителни. Ако видите паяк, това е лош знак. Лош знак, че идва нещо гадно. Ей, да пак. Фью. Но не са свършили. Не си казвайте фю. Защото тук паяците... Тук сякаш е красо паяково. Паяковото красо. Умрете. Най-вече гледайте да сте далеч от тях.